вечер. Това е тая партньорка бе, човече. Хубаво момиче. Много е хубаво момичето, аз така мисля. Нали? А каква фен група си имаш тук, бе? Кои са тия хора? Това са мои съученици, мои близки. Моите не ученици, а съученици. Съученици казваш. Да, аз съм глух не чувам. Твоите съученици. Да. Сядайте, деца, сядайте. Твоите съученици от кой клас? От 12-я, от Солучия Благоевград. 12-ти клас. Да. Кого искаш да поздравиш там? Много съм добър днеска, давам ти възможността да поздравиш някой. Поздравявам всички мои роднини, всички мои близки. Сега бе, роднини. Виж са дошли тук твоите съученици, бе, да? Едно по едно, добре, окей. И всички хора, които я подкрепят и които са дошли тук. Благодаря, Венисия. Как е с танците, Боби? Много добре, сами ще се убедите в това. Окей, добре, готов ли си? Да, разбира се. Да изиграем едно страстно меренге. Разбира се. Уважаеми зрители, а сега нека видим страстното меренге на Борислав Атанасов и Ралица Станчева. Ралица Станчева и Борислав Атанасов.